Здравейте хора, Краси тук. Днешния епизод ще покажа как съм направил боята на BMW-то. Много хора ме питаха, не само в YouTube, а и приятели. Днес ще покажа как съм направил този paint job. По същия начин и по същия метод съм направил този Dodge с много цветове и нека да започнем. Вземем една нова Mazda MX-5. Още дори paint job не съм правил, тъй че перфектно. Основен цвят бих казал, че хубаво да е черно. Ще го става глас. Така, от тука отивате на Patterns и там ги имате. Трябва да ви ето тези фигури. Ако искате да е като BMW-то, ще използвате това. Ако искате да е като Challenger-а с новото цветове, ще използвате това. По-добре, по-добре стои. Но днеска съм казал, че е както BMW-то, тъй че ще използвам този цвят. Тази фигура. Първото нещо е да обърнем нашия елемент. И да го нагласим както на нас ни харесва. Сега вече може да му сменим цвета. Да си изберем. Примерно какъвто на вас ви хареса. Аз може би ще използвам нещо по-различно. Примерно, моето ще тръгва от синьо към лилаво. Отиваме от другата страна. И там поставяме абсолютно същия елемент. Стараваме се да е на същата големина, същия rotation. Позишъна понякога обърква, тъй че можеш да не е на същия позишън. Back to life.
We never quite could forget, 'cause what we got so intense. Това ви е цялата работа по пенджопа. После само трябва да се сейфнете. Аз нямам свободни слотове и трябва да видя нещо, което вече не го използвам и не ми трябва. Може би това. И нещо такова трябва да прилича ащата кола след пенджопа. Надявам се да съм ви бил полезен, надявам се също да ви хареса този епизод. Ако ви е харесал, харесайте това видео и...